въпроса ми Юксел Кадриев. Премиерът Бойко Борисов отхвърли хипотезата за корупционна схема в Софийското метро, в която участва фирмата на така наречения Стенли, бивш приятел на дъщеря му. Министър-председателят коментира обвиненията на БСП, депутатът Кирил Добрев, в предаването Сеизмограф на BTV. Вижте още от интервюто му пред Светла Петрова. Метрото е акционерно дружество. По това време, за което говорят, държавата участва, както сега ние участваме заедно с общината в взимането на тези решения, тогава държавата участва. Ако е имало, що не са го казали, що не са го дали на прокурор. Познавачи твърдят, че обществената поръчка е спечелена от определена фирма, на която е наметнато, че подизпълнителите трябва да са фирми Хикс, Y, Z. Тези подизпълнители, с тях договора не е по каноните на Закона за обществените поръчки, т.е. всеки го може да се месиме по никакъв начин в работата на фирмите, които печелят огромни трасета на базата на конкурса и след това ние имаме по 200 000 евро на ден глоба, ако не са в срок. Бойко Борисов се извини за думата омраза към БСП и ДПС, която употреби в изборната нощ на частичния кметски вод. Точната дума е тези, които по никакъв начин не искаме да допуснем БСП и ДПС отново във властта, сме се обединили и затова се търпиме в парламент. 1 милиард 250 милиона лева допълнително отпуска държавата за пенсионерите до година, съобщи още министър-председателят.